Иване, здравей! Благодаря ти, че прие поканата за това интервю. Първият ми въпрос е: занимаваш се професионално с музика повече от 35 години. Какво се промени в музиката от тогава до сега и в бранша също? Първо, че са 40 годините, в които се занимавам професионално. А ако се брои това, че всъщност първият ми професионален ангажимент, нали, професионален ангажимент се нарича ангажимент, за който си взял пари. Бях на 13 години, когато замествах един от сребърните гривни тогава, Трошан Владовски, в Народния театър, в едно представление Домът на Бернарда Алба, в което главната роля играеше Маргарита Допаринова. Бог да я прости и така нататък. И тогава, тайно от моите родители, аз отидах и свирих на китара един цял сезон. И ако се брои и този ангажимент, защото аз с тези пари си купих първата моя китара, стават 50 години. Се занимавам професионално. А какво се е променило? Много неща се промениха. Появиха се най-различни музикални течения. Някои за мен са приемливи, други не, всички ги знаем. Нали? Изобщо разцъфтяха най-различни... В смисъл, сега всеки човек може да си прави каквото си иска, стига да има на кого да го продаде. И нещата са останали на естествения подбор, което не винаги е най-добрият вариант. От друга страна, аз, понеже съм така непоправим оптимист, си мисля, че което е наистина хубаво, то остава. Добре да казваш, каква музика се консумираше тогава и каква сега? Защото ти казваш, правиш нещо, щом имаш таргет, имаш купувача и продаваш го. Какво се консумираше тогава и какво сега? Тогава се консумираше това, което ти пуснат. Имаше комисии за текстове, това може, това не може. Даже това помещение, в което седим тук, което сега е моето студио, преди беше кабината на Балкантон за прослушване на готови записи. Събираха се тук директорите и одобряваха или не одобряваха даден продукт. Сега е част от моя живот. Понеже Балкантон вече не е държавно предприятие, е акционерно дружество и аз съм си го наел това, защото ми харесва. Плюс това се чувствам така свързан с миналото си. Не че обичам да гледам назад, но така приятно ми е, че тук, където почнахме, си остана така в годините. А тогава имаше, което аз смятам, че тогава беше предимство. Имаше музикални предавания по всички медии, които се занимаваха изключително много с българска музика, което сега тотално липсва от всички медии. Те абсолютно абдикираха. Остана едно БГ радио само. И някой смята, че това не се гледа по незнайни причини, пък хората непрекъснато питат защо няма такива неща. Добре, да кажи, според теб той клиширан въпрос това, ама защо няма? Ми защото собствениците на медиите смятат, че това не е гледаемо и не им носи достатъчно рейтинг. Това е, доколкото знам, единствената причина. И поради това всички 90% от всички радиостанции бълват само западна музика, да не говорим за телевизията. Там изобщо такова нещо няма. Според теб на ниво ли е, качествена ли е българската музика? Може ли да отговори? Има българска музика всякаква. Има качествена, има некачествена, има изключително некачествена, има изключително качествена. Само че аз, например, непрекъснато се изненадвам от колеги по клубовете. И България поначало е страна, в която се раждат ужасно талантливи хора. Любовта е с ти безкрайна, жертвуш нещо.
това се вижда в такива, па слава Богу, се опитам да играя ролята на някакъв коректив в един общо взето реалити формат, какъвто е Гласа на България, но и в него се вижда в общи линии колко талантливи хора има в България. Но лошото е, че голяма част от тях нямат трибуна, освен клуб, в който влизат 100-200 души. Каза реалитита, какво ти е мнението за тия реалитита? Елтън Джон, извинявам се, беше казал, че ако има власт, би убил продуцентите им. Има ли минуси, плюсове? Как го виждаш? Поначало никога крайностите не са добри. Специално в Гласа на България мисля, че сме случили и на продуценти. Екипа е безкрайно добър. Музикалният продуцент Борче, там още целият бенд е уникален. И защото някакси този път се е получило нещо, което се получава много трудно, а именно екип. Много трудно се създава екип, всички го знаем. В случая това го има и работи, и не случайно хората го гледат, но ние се отнасяме изключително сериозно към това. В смисъл, не си позволяваме сега. Гледам да излежат нещата, да не излежат като някакъв майтап. И наистина това не е майтап, защото става дума за съдбата на едни много талантливи млади хора. Има минуси, има и плюсове. Минусите са, че ясно е, че едни талантливи хора на техен гръб едва ли не си изкарват пари. От друга страна, огромен плюс е, че тези млади хора имат трибуна, на която да бъдат видяни и чути, вместо да си пеят вкъщи в банята. И това е трибуна, това е сериозен ритник отзад, сериозна начална скорост. И това, което и миналата година, и тази година им внушавам непрекъснато, че това е само първата стъпка и че те не трябва да смятат в никакъв случай, че са постигнали върха. Че това е само началото и че тези от тях, които успеят да стигнат до финала, имат голям шанс да бъдат видяни и чути, и това трябва да се използва, а не човек да легне на тия лаври, да се отпусне, защото моята любима поговорка на Илфи Петров е, че спасението на давещите се е в ръцете на самите давещи се. Нали? Точно така, смисъл, те имат начална скорост, но трябва да продължат със същия устрем нататъка, да използват това, че са станали известни, за да станат още по-известни и още по-добри и така нататък. Каквото е научи на традиции или на възпитание или на отношение баща ти, който е доста популярен? Ти всъщност родата ти и дядо ти мисля, че и той е... Да, ние сме потомствени. Потомствени, както се казва, да. За добро или за лошо. Какво ти донесва? На какво те научи? Значи аз съм казал много пъти, че това, което аз представлявам, се дължи основно на майка ми и баща ми и на ФСБ. Това са 5 човека, които направиха от мен това, което съм. Професионални навици от най-ранно детство, с отношение към нещата. В смисъл, аз не, че не съм всеки човек изкарвал плейбойски години в живота си. Слава Богу, нали? Защото каквото не си вземеш, когато му е времето, си го взимаш после. Но ставаш за смях. Но така ли е, че към музиката специално и към работата винаги съм се отнасял много сериозно. Това е от дете така и хубаво стана, че излизайки от казармата почти директно попаднах в ФСБ, което така някакси продължи този път да се върви нагоре професионално и така нататък.
На какво се дължи огромната ти любов към ФСБ? Освен, че, както каза, най-вероятно те сте формирали или вие сами сте се формирали любовта ти към ФСБ? ФСБ е за мен най- откровено истинския музикален продукт, който нашата поп-култура е създала. За мен лично това са критерии, които са ние още в началото, също това е било преди мен, още в началото Румен, Косио и Сашо Бахаров са си поставили едни критерии и ние се постарахме в годините да не ги нарушаваме до ден днешен. Затова правим рядко концерти, те струват ужасно скъпо. Рядко правим албуми, защото искаме всичко да е изпипано, всичко да е както трябва и не искаме да има никакви компромиси с ФСБ. Иначе всеки от нас участва в най-различни проекти, в които всеки от нас може да си позволява най-различни неща, въпреки че аз гледам, доколкото е възможно, тези критерии да ги нося навсякъде със себе си. И в форматите също. Как се развива другият проект, Фондацията? Разкажи ни повече за него. Фондацията е един проект, който е като идея го измисли Дони. Той е идеолога на проекта и това е една, ако може да се направи аналогия с театъра, това е като Cirque du Soleil. Това е едно пътуващо нещо. То затова е и така измислено от този акустичен проект. Ние на няколко пъти си говорихме, понеже ние сме рок-китаристи двамата с Славчо, си говорихме, че би било много приятно да го направим громолящ рок-проект. Обаче, за мен всъщност това, което му е най-сладко, е това е, че само с акустични инструменти пеем всички на гласове. Е без Венко, но ние непрекъснато го убеждаваме, че му е крайно време и на него вече. И всъщност ние сме направили версии на всички парчета, които правим, които са си такива специално направени за фондация. В смисъл, нищо от тези песни не е в оригинала си. Да не говорим, че знакови песни на Дони ги пее Кирчо Маричков или обратно. В смисъл, много е забавно. Да не говорим, че понеже този формат е много мобилен, ние всъщност обиколихме целия свят. Което е и полезно, и приятно. Видяхме всякакви хора по света, видяхме какви готини българи има по цялата земя, които, за съжаление, не са в държавата си, но това има, всички знаем, най-различни причини. Светлината на пътя осея след, носи мраморна тишина. Там в бялото смисълът е отнет и облечене само. Военен канал сме, няма как да не те питам, какви са ти спомените от казармата, какво е било тогава, как си се чувствал? Като изключим един инцидент, който си, един пожар май нещо им. О, пожара, той си, аз съм си виновен и той не е свързан с казармата. Казарма, какви са ти спомените от казармата? Къде си бил, колко време, какви... В моя случай е трудно да се говори за казарма въобще. Това беше едно единично обучение, което не беше на най-приятното място на света, в Бухово тук. След което ансамбъла на строителни войски 2 години, където бях хорист.
Там се научих да пея в хор, по-скоро да рева, защото във военния хор малко повече се реве, отколкото се пее. Но това пак те вкарва в някакви измерения. Хубавото е, че можех да свира, защото аз бях приет студент в консерваторията и съм виждал какво става с ръцете на цигулари, които са приети на редовна военна служба, примерно в пехотински полкови и така нататък. Смисъл, възстановяването си, това е, ако не е невъзможно, е много трудно. Така че в това отношение определено имах късмет. Другото, което е с риск да бъда жестоко оплют от страшно много хора, аз смятам, че казармата има определена полза във възпитанието на младите мъже, в смисъл такъв. Човек свиква да се оправя във всякаква среда, с всякакви хора. Това нищо друго не може да ти го даде в такъв смисъл, че ти малко или повече в живота си избираш средата. Там не можеш да избираш нищо. И там човек се научава да се оправя във всякаква ситуация, с всякакви хора. До ден днешен на мен това ми носи полза, в смисъл, че аз мога с думи да изляза от всякаква ситуация, което мисля, че съм го научил там. Тоест, смяташ, че това е едно полезно нещо за подрастващите младежи, някакъв определен казармен период, да е, да не е години-две? Да, някакси това те стяга по някакъв определен начин. Сега, може би, 2 години е много. Има държави по света, по които това се прави, в които това се прави 6 месеца или година. За мен това е абсолютно оптимално. Освен това, не е никак лошо, че там абсолютно недобровълно те вкарат в една доста добра физическа форма, която ти остава за цял живот, така или иначе. И има хора, които това им харесва и си продължават след това. Аз си се поддържам в някаква форма до ден днешен, защото не всеки започва от детството си да спортува. Нали? В смисъл, специално моите родители не бяха много спортно ориентирани, а пък на мен ми харесва да спортувам и аз сам си наложих някакви неща да правя в последствие. Кажи ми, моля ти се, каква е рецептата за здраво артистично семейство, защото вие сте такова? Аз, доколкото знам, откакто свят светува, има една единствена рецепта и тя е да обичаш хората около себе си, а ние в нашето семейство много се обичаме и тримата. Безкрайно държим един на друг и безкрайно много си помагаме с каквото можем. Даже аз сега ще участвам в... Опитваме се покойния Румен Цонев, който остави наброски за... Нали, той имаше 2 спектакъла Rhythm and Blues в театъра зад канала, в които Жени и моята съпруга играе. Ше, защото тя ги спряха след като той почина, защото там има някакви авторски права, не знам както и да е. И ние сега се опитваме по неговите наброски да направим 3-та версия, която ще се казва Догояче, но там ще участват почти същите хора. Има и други хора поканени, ще си каним и гости, известни изпълнители, аз самия ще участвам и така нататък. Въобще така решили сме, много интересно да го направим, много шарено, много пъстро, както бяха и предишните. Последен въпрос. Кажи ми, моля ти се, открехни вратичката, някакви проекти, нещо, което готвиш извън това в Мала Градски, което разбрах. Нещо интересно. О, интересни неща, колкото искаш. Започваме лятно турне с Стефан Вълдобрев и Обичайните заподозрени. Това ми е също един от много любимите проекти. Ние сме с Стефчо от самото начало, откакто той реши да прави музика. Всъщност аз бях, доколкото помня, един от първите хора, които така откликнаха на неговия зов за помощ, защото той беше написал една музика и събираше хора, с които да я записва. Това говориш още за 80-ти? Да, албума Към. А преди албума Към даже имаше още някакви. В смисъл, аз съм с него от самото начало и това момче никога не е престало да ми харесва. Той е един изключително талантлив и страшно свесен човек. Аз се опитвам от време да го приземявам, защото той е много раним, много чувствителен човек. А пък аз съм минал през сигнали уши, гледам така да
гледам да му помагам да приема по-спокойно някои неща, които той просто се възмущава, нервира се, как може. Така да, взаимно си помагаме, а вече групата от последните години, които сме Стунджи, Еко, Миро и аз и Стефчо, ние вече това иди за извън пределите на приятелството. Това си е направо, ние си се обичаме. И ни е ужасно приятно да работим заедно. И аз съм щастлив, че сега ще имаме цяло турне отново през лятото, отново по морските места. Бара е до морето и морето е до бара и така нататък. И супер проект е този. Тази година турнето се казва 20 години към. В смисъл ще свирим целият албум към в леко осъвременени аранжименти. Даже утре имаме репетиция да си спомняме някои от старите неща, които сме работили заедно преди 20 години. И така, нещата... Чакате едно приятно лято, така ли да го... С ФСБ имаме два яки концерта. Доколкото знам, един е на 31-и празник на Севлиево, ни поканиха 31 август. И другото е, че сме поканени да закрием Аполония тази година, за първ път откакто съществуваме, на 8 септември. Така че който е в Созопол на 8 септември, ще има удоволствието да види ФСБ на живо. Много ти благодаря.